Здравейте, уважаеми зрители! По традиция, знаете, издавам ви неща от кухнята на това шоу. Не случайно казвам кухня, разбира се, че е свързано с прекрасния гост, който ви очаква. Това шоу винаги започва с клапа «Ново начало». Клапата е Еленко Огън «Ново начало». Как да навържеме кухня и огън, ще разберете само след малко, но има един задължителен монолог не на а на водещия. Следващия ми гост е толкова прекрасен, толкова огнен, че тя ще ми отговори дали Алисия или Алишия Кейс пее специално за нея This Girl Is On Fire, но след малко, разбира се, че няма да обещая, че няма да пее, пее, това си е моят шоу, ще правя каквото си искам. Превъзбуден съм леко, защото си спомням много добре първото ми телевизионно участие беше преди повече от 12 години при прекрасната Патриция Кирова и Калина Стефанова, мои много добри приятелки. Прекрасно златно Русия. Първото нещо, което просто ми се спусна при Калина Стефанова беше, толкова мъдро, че Калина ми го припомни, след това станахме така близки в обща компания. Калина Стефанова, прекрасна радиоводеща, няма как да не знаете. Патриция също я знаете, сигурността. Това, което ми се спусна, нямам представа откъде. Тогава вече имам представа, кой ми ги спуска кораба майка, разбира се. В контекста на разговора отговорих, че ако унищожиш това, което не си, това, което си, ще изчезне. И Калина каза, вау, години наред ми го е припомняла. Бяхме на едно прекрасно място с нея, един прекрасен православен храм, близко до Шипка. Казанлък, и ми се спусна друго. Просто така ми действа Калина Стефанова. Това, което ми се спусна, послужи като афоризъм в една от книгите ми. Ангелите ми, готови ли сте да го чуете? Не бързай сега да даваш лайк нагоре, може да не ти хареса. Афоризма е следния. Ангелите ми, за враговете ми са демони. Пак получих едно вау. Моята гостенка за първи път е в телевизионен ефир. Как я поканих? Тя сигурно ще ме пита, бе, Еленко, защо ме поканиш? Преди малко това ме попита. То нямаме и дори предварителен разговор, но на въпроса й отговори нашата прекрасна дама, отговаряща за грима. Каза, бе, какво хубаво излъчване има тази дама. Така ли е? Така е. Така. Казах, ми ето за това съм поканил Антония Николова. Здравей. Здравей, Еленко. Добре дошла. Поканата. Това ти е първото телевизионно участие. Да. Ние сме Facebook приятели. Така, да, от много време вече. Колко време? Ми поне от 2 години. А супер ти се кефя. Ти слагаш едни огнени шоута, снимки с въртене на огън. Правилно ли се казва? Да, така е. Това, което аз знаех до този момент за тебе, е, че ти си артист, забавляваш хората с огнено шоу. Да. Но ти ми каза, че също така основната ти професия, основният ти поток пари е от кулинария. Ти си професионален готвач. Да. Всичко да, това ще си го изговорим. Нямам представа какво ще питам. Просто искам да дойдеш и да... Вижте тази усмивка. Вижте. Ти имаш уникално излъчване. Благодаря. От сърце е тук... Ти ме познаваш от Фейсбук, от предавания. Да, не сме се виждали на живо, но много се радвам, че най-после се срещаме. Подпуквам те чисто професионално. Нямам проблеми. Ама и детско. Това нещо няма как да не го свържа с Дарт Мол от Междузвездни войни. Фенка ли си на Междузвездни войни? Да. Има един лош герой, да, който ми е един от любимите сит, който върти един двоен меч. Първата асоциация, която, нали, гледал съм ти снимки, записи, е веднага, че си джедай. Ми, да. Ти си джедай, защото аз бях убеден, че ти си на 20 и няколко. А ти си на малко повече. На двойно повече. Ти си майка. Да, имам 2 деца. Аз бях убеден, че си малко след тинейджерска възраст. Ами... Постовете, които слагаш, ти си и меломан, защото на стената ми излиза, да, на нюсфида по-скоро. Без музика няма как. Музиката, да, имаме доста сходни интереси. Почваме едно по едно. Ще подхванем и кулинарията, но от колко време се занимаваш с тези огнени шоу? Вече от 9 години. 9 години? Да.
огъня ли прави толкова млад човек? Вътрешния огън прави млад човек. Това, което носиме в себе си като заряд, стремежа да се развиваме непрекъснато, стремежа да научаваме нови неща, да подобряваме себе си, да даваме на света по-добри неща. Според мен това е нещо като рецепта за задържане на младостта и за поддържане на духа свободен и в полет, и по този начин се съхраняваме. Аз от дете всичко, каквото откачено, паранормално, психология, физика, метафизика, изчел, прегледал, проверил доколкото мога. Знам за такива терапии с огън, говоря за хиляди години преди Христа, след Христа, че и до ден днешен. Чувстваш ли се след огнено шоу пречистена? Ми, несъмнено има такъв момент, защото когато въртиш огън, първо ти трябва да си концентриран. Изпадаш в... Извършваш дейност, която изисква от теб концентрация и някакси... Тук със сигурност ще върват твои снимки, уникални. От шоуто ти е уникално. Аз съм гледал само... Сега можеш ли да въртиш? Ти само мога да го изгориш този корон. Виждаш ли как прекъсвам? Какъв водиш съм, как прекъсвам госта си? Много ги прекъсваш, после ще има коментари. Прихванал съм го от гала. Ти защо да не си правиш от този огън, може да изгори кой да е вирус? Ми, той до сега не ме е хванал вируса и предполагам, че надявам се, че няма да ме хванал. Отговори ми професионално на първия въпрос, че въртиш от 9 години професионално. За това нещо ти плащат. Да. Но понякога не ти е плащат. Ами някой път си го правя и за удоволствие. То основно аз започнах се занимавам с това за удоволствие. Как беше? Намери си работа, която да ти е като хоби. Точно така. И няма ти се налага да работиш. Да. Кой те запали? Откъде си каза? Откъде видя и си каза? Хей, и аз мога, и аз ще го правя. Едно момиче преди много години на едно рейв парти, ако си спомняш, преди години имаше много рейв партита. Много. Аз ходех да ви се подиграм. Поляни с цветно облечени хора. Едно момиче там видях, че върти това нещо. Попитах какво е. Тя ми обясни, че се казва пой. Пой всъщност е друг уред, който в момента тук не можем да го покажем. Много ми се иска да запалим до продуцента. Не, да. И беше много красиво. Аз гледах като омагиосана. И си мислех, о, това никога няма да мога да го направя аз. Много е сложно, нали? А пък аз предположих, че си казва, е, това е моето, а ти си започнала с леко съмнение. Да, с леко съмнение. И чак много по-късно след това реших да започна да се научавам на някакви движения, естествено не с запалени уреди, да се опитвам да... Както се казва, тренировки на сухо. Да, тренировки на сухо. В YouTube гледах клипчета. После една моя позната гимнастичка ми показа някакви основни движения. Това е движението с така наречените бухалки. Точно така, да. И така лека по лека започнах да търся начин да напредна в това изкуство, защото тогава нямаше... А то е изкуство? Ами да, то е изкуство, защото въртене на пой не е само. То е цяло изкуство, защото обхваща много други уреди, много начини и похвати, с които да се борави огъня, да се борави с огъня и да се... Казва ли са ти твои зрители, че се чувстват... Нали, заговорихме, направихме паралел с някаква терапия. Лична ти като въртяща огън и хора, които наблюдават твоите огнени шоута. Казва ли са ти, бе, почувствах си, изгори ми негативната енергия, много добре се почувствах, да. Зареди ме. Сигурен съм, че се е случвало, да. И то доста пъти, нали? Да, много хора са идвали, много разчувствани, много впечатлени да ме поздравят, да кажат колко много им е харесало, че в този момент са изгубили буквално връзка с реалността. Не случайно си в шоуто реалност. Да, защото огъня, когато човек го гледа, зрението възприема остатъците от огнената следа и мозъка ги интерпретира в фигури, които... Така наречените психологията, параидоли, разглеждайки твои снимки, които уважаемия зрител вижда в момента и преди малко, и след това ще ротираме в това предаване, се виждат фигури или параидоли, да. Ти можеш да откриеш личица, можеш да откриеш други фигури. Цветя, лица, пеперуди, а твоите снимки са уникални и мога да ти кажа, че си ме зареждал. Когато слагаш снимки от твое шоу,
спирам, увеличавам и си търся мои фигурки. Не си връчувам, просто искам да открия някаква фигура, която си е лично за мене. Има такива терапии с гледане на свеж. Повечето ни зрители са изчели поне три каруци с езотерика и модерна... Да, по принцип модерна... шаманите и те имат такава точно практика. Точно това исках да направя, препратка с шаманите. Да. И това се е използвало векове наред за лечение, гонене на демони, обсебвания, всякакви лоши неща. За връчуване даже дори. В смисъл, гледали са, предсказвали са неща, изпадат в транс, взирайки се в огъня и... Точно за това, за което си говорим. Започват да преминават между реалностите, за да могат да се докоснат до висшия дух. Със сигурност, ти почти вече ми отговори на въпроса, но след твое шоу винаги се чувстваш по-заредена. Хората очакват, това са физически напрежения, това, както каза ти, концентрация. Да. Пазиш другите, пазиш и себе си. Това е реален огън. Не е просто някакъв холивудски ефект насложен, нали? Така е, това да, е. И ми се... Има ли случай да си изморена? Не. Не мога да кажа. Чувстваш да се? Да съм изморена? Не. По-скоро съм била изморена. Отивам, примерно, събираме се ние всеки четвъртък. Се събираме пред Народния театър там в Градската градина. Като се връщам от фитнеса ви виждам, но не съм знал, че ти си там. И... въртим огън за удоволствие. Не получаваме пари, не получаваме нищо. Получаваме само одобрението обикновено на минаващите. Чистите аурата на България. Точно, да. Не знам. Хората минават, много ни се радват. И случва ми се да отида много изморена от работа, примерно направо да мина. Нали, да завъртя огъня, да се видя с приятелите ми. И това ме зарежда. Изпълваме с енергия. Просто... Така че спокойно можем да кажем, уважаеми зрители, посещавайте огнени шоута, ако може лично на Антония. Антония Никола, как ти казват, приятели? Ния. Да. Какво ли не ми мина през главата за малко име? Ния. Прекрасно. Така че, бройте го за терапия. Не е по здравна каса. Каквото прецените... Всеки четвъртък. Народен театър Иван Вазов. И ние сме там. Ти като имаш огън и осветяваш света, забелязал ли си горе на фасадата на... И знаеш, че колко си падам по символи. Книги, да. Пиша, разкривам. Чепишлето е златно на едното херовимче. То май не е само на едното, защото от другата страна има и други фигури, дето да. Пак. Да, но лека провокация към по-сериозните ни зрители. Толкви ги говоря. Ти си много засмян човек. Не случайно си позволявам така да си сърфираме. Как се чувстваш в твоето първо телевизионно участие, да го наречем? Защото си участие. Ти участваш в реалността. Интересно ми е. Може ли да хвана на Дарт Мол меча? Много се радвам, че съм за първи път точно при тебе. Ама ти си първия инфлуенсър в България си. Вау. Ти. Заразно ли? Не знам. Да, май. Ами, благодаря ти за това признание. Имах толкова стотици хиляди гледания, когато работих в една друга телевизия с една много известна прекрасна дама, която деве споменах, Гала. Ти ще как ми тръгна само да блондинки. Патриция Кирова, прекрасната Калина Стефанова, Венета Райкова съм бил няколко пъти. И YouTube тогава още Криско беше малък, Глави не се беше усетил и другите фолк изпълнители да си спонсорират клиповете и в един момент 1 милион гледания. Абе, Мик Джагър пуска песен, Криско и Слави пускат песен, Мик Джагър има 300 хиляди гледания, Криско и Слави 7 милиона. Та в това време имах реални, близо 1 милион гледания на мои предавания, така че не скромно или не скромно приемам комплимента ти. Може да се нарече инфлуенция, влияние, но получих писмо от YouTube, че предавания са ми малко обидни за американската нация. Затова направих предаване за любимия ми президент Кенеди, не знам дали си го гледала. И от сърце казах, че аз обичам този президент и обичам Америка, но на Кенеди. Това нещо... Мога ли да проведа сухи тренировки? Можеш. След шоуто. Сега, ако се развъртя тук... Тук не е много удачно. Имаме твърде много техника. Ами изглежда да не може да се каже, че не те е страх от огън. Това е глупо. Не ме е страх от огън. Не може да се каже в никакъв. Имаш респект и уважение, сигурен имаш съм. Респект, имаш уважение, имаш отговорност. И когато се занимаваш професионално, това е като в кухнята. Това нещо не може да го правиш, ако не си дисциплиниран. Има кажи особено професионално. За кухнята. Ти си от хората, с които не трябва да се
Абе ще го кажа, ебаваме. Да, защото само остри предмети и горещи работи и около само. Мене. Хората, които ни приготвят храната, или да обобщиме. Най-полезното от мен това днешно какво да е, когато и да огледате за ваше бъде днешно шоу, не се ебавайте с хората, които ви носят храната. Не дейте да се ебавате с хората, които ви носят храната. Удоволствие ли е за тебе? Кое е кухнята ли? Сега се опитвам, старая се да сложа на твое място. Има едно рязане на лук, картофи, украса, вие ги украсят. Ами аз съм виждал снимки, работиш в престижно заведение. Не си работех. В някаква закусва. А, работех. Коронавируса ми го отне. Така нареченият. Сега работя в едно много друго приятно заведение. Много хубаво, много приятно. Ако платиш, ще му кажем името, но дай да не го казваме, защото кинти няма. Не, няма да го казваме. То е насочено към здравословното хранене. Приготвяме здравословни продукти, вече познати, доскоро не познати, но вече познати на хората. Хората изградиха една друга култура. Освен на хранене. Освен киноа, чия, с какво би ме изненадал? Аз изпомням сутрин съставането ми в моето детство. Мами Йонче ми мажеше с маскарпоне мекицата, полееме заедно чията. Изненадай ме с нещо. Нова супер храна. С мекици, с овче сирене бих те изненадала и с домашно сладко. Това са българските супер храни. Да. За мен е това, което е в региона на хората и това, което е сезонен продукт, е най-доброто за здравето на човека. Там, където си, с каквато храна си откърмен, така да се каже, това е оптималното хранене за тебе. Ти позволил пак можеш да го съчетаеш и да го балансираш. Едно към едно, като теб да израза моето мнение в романа ми реалност, хранете се с храните, които са от вашия регион. Точно. Да имате софтуера, хардуера, да оползотворите тези храни. Точно така. Още в онова соц време имах достъп до банани. Портокали, мандаринки, децата мечтаеха за тия, аз ги имах в изобилие. Мами Йонче беше главен счетоводител на Булгарплод. И не ми трябваше много дълго време да видя, че тези храни ме подуват. Аз нямам родова памет ли, как да го нареча, да, за да ни разберат, защото те ни разбраха и се присъединявам точно. Не важи ли това и за религията и вярванията, индийски слончета с дупето към, за да ти върви, не знам. Една икона, православието е по нашите земи. Може да се каже също и за религиите, или тук отиваме в по-високи духовни търсения. Ти ще дадеш свобода. Ти там си много широко скорен човек. Там е малко по-сложно. Има... Да не се ограничаваме само с тукашните вярвания. Да. А да търсим. Ми, то всичките отговори според мен са си вътре в нас. Аз търсих и пак си се върнах в православието. Всичките религии, да ти кажа честно, според мен всъщност реално са едно и също нещо, просто представено под друга форма и пресъздадено така за хората, които са там на определено място. Дадения регион. Да. Че те да могат да го възприемат според своите традиции, вярвания. И... Но това не изключва все пак и ядрата, сложени ли, донаписани след това от някакви тарикати за контрол на масата. О, да, това е естествено. Знаеш ли, още докато хапвах тези вкусни банани в онова време, много четях. И тогава прочетох Попол Вух. Чувал ли си така наречената Библия на Майт? Ми то се едно четеш генезис на Библията. Само че там в прав те казват, това са влечугоподобни богове, които са направили така хората да не са толкова интелигентни, а по-глупави, за да могат да хранят боговете. В Библията можем да видим Елохим, множество число и така нататък. Тези неща са ти интересни, защото съм ти виждал публикации. Имам работен въпрос нощи, докато подготвях за госта в случая ти въпроси, ми се спусна въпроса, къде пътешестваш на сън? За мен ти си сънувач. Ти си осъзнат сънувач. Или сънувач. Обобщаваме. Чакай да пина, че слюнка събрахме. Готови сме. Сънуваш ли осъзнато? Опитвам се. Нали знаеш, че това е изкуство, което не се овладява. Просто е така. Опитвам Знам се. Знам много добре. Опитвам се да качвам нивата непрекъснато. Нали, затова сме тука. Можеш ли да ми дадеш поне две доказателства, че смеят се, нали, забавно им. Те са готини, защото се смеят, а те им плащат да се смеят на смешките им. Така че аз не мога съм сигурен дали оценят хумор или защото им се плаща. Въпросът ми е, можеш ли да ми дадеш поне две
Ай, три за щастие, твърди доказателства, че това не е сън в момент. Дали това е истинската реалност? При в момента не си лежиш в мекото легло. Виж, стана игра на думи. Дай ми три доказателства, твърди, че не лежиш в мекото си легло и не сънуваш това нещо. Можеш? Не, напротив, лежа си точно в мекото ми легло и си го сънувам това нещо. Онзи ден се бях и ядосал малко на хората, колкото и да ги обичам и да се раздавам, защото знам, че като се раздавам, получаваме. Ти го знаеш същото нещо. Така е, да. Затова се раздаваш на хората и безплатно в твоето шоу, влагаш. Вижте колко е хубаво такъв усмихнат и готин човек да ви прави храната. Ти го влагаш в храната. Аз влагам, хората да го знаят, нали, щипка, любов и така нататък. Но какво исках да ти кажа? Загубих си мисълта. Какво исках? За какво говорихме? За влагането на енергия в нещата, може би. Гледай, каква щуртия ми дойде. По-добре да чувстваш влага, отколкото да влагаш чувства. Аз сме се заклели да няма стари вицове. Това исках... е като духането и духовния живот. Иван Матев, той води духовен живот, затова спи с флейтиския. Аз пък вярвам, че времето лекува. Затова спа с синоптички. Такъв пенсионерски хумор. Дали ще се хареса на хората? На тия хора. А, да, сетих се. Колкото и да си ги обичам хората, защото ми се налага да бъда човек все още, да. Бях се ядосал наскоро, не знам, ти ми лайкваш всичко. Ти си от хората, които... Значи, гледам, Антония лайкнала веднага. Ама ти им казваш истината, и която да не си е много трудна пак. Благодаря за преглъщане. Да не си загуба мисълта, пак намерена е. Така, нещо ме ядоса на хората. И написах. Всичките ви проблеми... Имам новина за вас. Всичките ви проблеми не съществуват. Както самите вие, аз ви сънувам. Разбира се, че съм чел за съня на Вишно, Индия, египтология. Е така ми е в главата, но се нарежда пъзела без да ви преча и без да ви налагам нищо. И съм от хората, които също споделят на този етап, че това нещо е сън. Само си спомни, спиш в захарен памук, но осъзнат сън. Аз съм имал осъзнати сънища. Съзнавам, че това е сън и се забавлявам. Много е. Има такъв филм с Леонардо Ди Каприо. Как е преведен на български? Спомняш ли си? Гледал си? Остава технология от войните, влизат сън в съни, обединяват сънища. Гледал си? Генезис. Да, ама не знам дали беше с Леонардо Ди Каприо. Генезис е преведено на... Не с Леонардо Ди Каприо. Преведен е на български Генезиса и Инсепшън, оригиналното заглавие. А, да. Сещам. Където си обединяват сънищата и сънуват осъзнато. Така че това, което наричаме реалност в момента, можем ли да го наречем осъзнат сън, Антония? По всяка вероятност е твърде възможно да може. Много по-възможно да... това да е сън. Като по-малка, гледал ли си Twin Peaks? Много хора имат такива теории, по принцип, остави, че сме в генерирана реалност и в интернет. Че живее в компютърна... Да. Това ми е едно от компютърна най-любимите симулация. Неща. Въпросът ми беше... Гледал ли си Twin Peaks, прословутото, да. Огън следва ме, Fire, Walk with Me. А гледа ли продължението на този брилянтен Дейвид Линч? Имаш продължение при две години? А това новото? Не. Това новото? Не, не, не успях да го гледам. Повярвай ми, той не... Някак да ми повяраш. И други хора ще го подържат. Той не отговори на нито един от въпросите, мистериите от това, което гледахме 90-те. Той създаде поне още 100 нови мистерии. А сега за капак Дейвид Линч режисира, започва съвсем нов сериал. Типично в негов стил е да задълбава в мистерията той. Така че поне малкото, което открех на Fire Walk with Me или Fire Walk with Me, Огън следва и ме, че е свързано с магиосник. И последната серия, агент Купър, имаше едно осъзнаване, но да не ви разказвам и на вас, уважаеми, които не сте гледали продължението Twin Peaks, и на теб, разбира се. Абе, какво аз ако ви го кажем? Не, пак ще си го изгледат. Че всичко това е сън. Но кой е сънувач? Дори Моника Белучи го пита. Имаме около минутка-две. Това, което ми го показват, не е се, да е се, а две минути. За политика няма какво да си говорим. Или пък да си говорим. Няма какво да ти кажа. Това са твоите две минути. Не са розови въобще. Според мен единственото, което в момента може да оправи цялостната ситуация на нещата в глобален план, това е... Някой таксиметров шофьор. Те имат решение за всичко. Не спрях да прекъсвам тази прекрасна дама, затова тя пак ще ни гостува. Обаче ти не ме ли помоли, Еленко, моля ти се говори повече ти, защото това ми е първо участие. Тихо, това не беше оговорка само между нас.
Добре, това са твоите две минутки. Трябва да запазим, да съхраняваме огъня в себе си, за да можем да управляваме човешкото в себе си. Еби, този, който няма огън, всеки втори, то няма нищо в очите му. Няма такъв човек без огън. Мислиш ли? Да. Значи... Освен ако много не му е промит мозъка, обаче... Аз научно говоря така малко да ги поядосам, да докажа, че не, мога да запалят. Всеки... Аз точно така започнах да се занимавам с огън. Да си... Само за да си докажа, че няма невъзможни неща. Можеш, пожелаеш ли нещо, можеш да се научиш на всичко, можеш да се докоснеш до всяко едно нещо, което намираш за магия в този живот. Просто потърсиш ли я, поискаш ли я, тя се случва. Идва при тебе. Може да не е веднага, а да е в някакъв момент, в който си готов за това нещо, но вярваш ли, че можеш, нещата следващото се случват. Следващото шоу, когато си на гост, както Бойко се заклева, те оставям само ти да говориш и аз ще мълча. Следващото шоу аз ще ти взема интервю. С най-голямо удоволствие. Можеш веднага да ми зададеш един въпрос. Какъв въпрос би ми задала? Да направим нещо като трейлърче за... Да, аз така е неофициално да дойдеш и да ми задаваш въпросите, да бъдеш водещия. Какъв въпрос би ми задала? Има ли смисъл в това, когато им казваш истината и вярваш ли, че това достига наистина до право до целта? Отговарям ти възможно най-бързо и искрено. На този етап в момента не толкова. Това, което правя и правих през годините, си дал сметка, че го правя основно за да дразня чудовищата, да дразна бандитите, да дразна разбойниците, а хората колкото си могат. Предаванията, които съм правил и участвал, е да бъда максимално полезен и да разкривам много от гадостите, тайните, заговорите на разбойниците. Така е, да. Но имам новина за тях. Ти какво ме пита малко преди? Не ме ли е страх да ги правят тези неща? Аз ти как ще ти отговоря в ефир и с това завършваме. Не ме е страх от разбойници и чудовища. Ще отговоря точно като Шрек на магаренцето, защото аз съм най-голямото чудовище. Ще ги запалиме всичките. Да. Много ти благодаря. Следващия път ти имаш основно думата. Как се чувстваш благодаря. Първото си предаване? Цено сме излезли, кафенце, водичка. Следващия път тортичка. Благодаря ти много. И аз ти благодаря също много.